В град Плимът, Великобритания, учените са все по-загрижени за затоплянето на океаните. Според екологът Дан Смейл, водата в пристанището е с температура 18 градуса по Целзий, което е с 4 градуса повече от обичайното. 2023-та чупи рекорди по отношение на температурата на морската повърхност в Северния Атлантик, като май е най-горещият от 1850 година насам. Винаги сме знаели, че изменението на климата и затоплянето на океаните са истински стрес за морския живот. Но си мислих, че това ще се случи след десетилетия, а не сега. И ако температурите продължат да се покачват и надхвърлят 20-22 градуса, тогава това може да бъде наистина вредно и пагубно за някои от нашите видове. Причините за рекордните температури са две – естественото явление Ел Ниньо и сахарският прах, който действа като щит, отразяващ слънчевите лъчи. Но за да измерят температурата на водата на по-дълбоко ниво, изследователите не могат да разчитат на сателитни снимки. Видовете, които са по-характерни за Средиземноморието, всъщност започват да се насочват към нас. Така че ние сме на штрек за нови видове, които могат да се появят или да изчезнат, или да се появят и да се установят в този район. Горещите вълни на континента също вече са факт. През изминалата седмица в Испания термометрите удариха 46. Синоптиците прогнозират най-горещото лято в историята.